Боже, молитвата ни тази вечер е да се изпълни Слово. Ако човешкият син не освободи, никой не може да бъде свободен. Исус е на земя и не елай пусти народа си на свобода. Овчериан канте молери карени бертиан дирая. Молиме Тебе, Спасителю, благе. Подействай тази вечер чрез святият си дух. Не искаме да бъдем пленени от греха. Пусти на свобода народа си, защото никой не може да скъса сатанински вериги. Мощният Израел е победителя на дадена смъртта. Слава! Слава величие! Слава величие! О, достоен си, Господарю цар! Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, Боже! Вечна слава да бъде на Тебе, святи благи, че си подействал от сърцата ни, душите ни, Боже. Очи в името на Исуса. За това те молим и за Словото Ти тази вечер, свято. От всичко най-важно и над всичко, Господи, Словото Ти, чрез което създаде всичко. Нека тази вечер Словото Ти да създаде в нас онези неща, за които говориш, Боже. Защото то направи да свети светило дерево. То направи вечер да свети светило. То направи нас да бъдем жива душа. Ох, черико, денкаре, палбая. Твоето Слово тази вечер да потеква с мощна сила върху болни изцеление, върху заблудения, да изправиш пътя на живота на Господа. Отче в името на Исуса. Халелуя, праведни Исусе. Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. Благодаря Ти, мой Господ. Благодаря Ти, Святи. Цялата слава от Тебе. Благодаря Ти, Боже.